Фонден продължава, уважаеми зрители, с 8 гласа за, 1 против и 5 въздържал се. Вчера правната комисия прие отново измененията в закона за адвокатурата, които президентът върна за ново обсъждане. Така на практика, иначе казано, ветото, наложено от Румен Радев, беше преодоляно в комисия. Окончателното решение ще бъде взето днес обаче. Спорните изменения са свързани с назначаването на вид служебни адвокати и определянето на възнагражденията им. Срещу ветото на президента възразиха и от адвокатските колеги в страната. Други пък адвокати са в подкрепа на това вето, е хубаво да уточним. Ето какви бяха изказванията вчера и влизаме в разговор тук в студиото. Държавният глава заявява, че принципите на обоснованост, предвидимост, откритост и съгласуваност не са просто формални критерии, а единствените, струва ми се, ефективни гаранции срещу лобизъм и гаранции също така за справедлив и стабилен законодателен процес. Няма как да се съгласим с бланкетните възражения, които господин Зарков изложи. Започвам само с аргумент в тази посока. На първо място някой е подвел президента, вече знаем кой е той, позовавайки се на факта, че липсвало обществени консултации, проведени по отношение на законопроекта, който е внесен от народните представители. Програма го разглеждаме отдавна. И всъщност, какво нашата парламентарна група всъщност ще изрази становището с гласуване, че ние всъщност трябва да преразгледаме текстовете. Сега, знаете ли какво се случва? Съдът казва 1000 лева, отидва съвета, съвета вика 2. Отиде в съда, съдът казва ми не сме съгласни. Това е този пинг-понг. Особеният представител е адвокат. Той е адвокат на отсъстващ. И така, влизаме в темата. Само тук искам да вметна още една новина, която излезе за правораздавателната ни система, уважаеми зрители, преди минути буквално. Стоян Нешев, колегата ни от ресор Съдебен на новините на Нова. Отново без кандидатури за главен прокурор на пленума на Висшия съдебен съвет, без кандидатури за главен прокурор и на второто заседание на пленума на Висшия съдебен съвет, на което може да се правят номинации. Следващите възможни дати за номинации са 3 и 10 октомври. Знаете, според закона за съдебната власт, предложения може да правят поне 3 членове прокурорската колегия, министърът на правосъдието, а към днешна дата, а настоящият министър на правосъдието в служебния кабинет Главчев Мария Павлова вече обяви, че няма да има собствени номинации за поста. Заповядайте, мили гости, очаквам да се настаните бързичко тук при мен, за да започнем да си говорим по темата. Драго ми е, ще стана да ви посрещна. Здравейте. Добре дошли. Здравейте. И връщам отново фокуса на наложеното президентско вето на президента Румен Радев върху закон за адвокатурата. Мога ли да кажа, уважаеми гости, първо да ви представя все пак редно, Валя Гигова, заместник-председател на адвокатския съвет, и Ивелин Желязков, адвокат от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Здравейте отново. Здравейте. Мога ли смело да кажа, че ветото и изобщо промените в закона за адвокатурата направиха едно своеобразно разделение в съсловието. Има ли такова нещо? Зависи за кое съсловие говорите. Значи има. Не, че аз смятам, че в адвокатското съсловие няма как да има разделение, независимо, че има отделни гласове. Адвокатурата е институция, тя не е сдружение с нестопанска цел, не е НПО, а говори единствено чрез своите органи. Да, има колеги, които имат различно мнение, но позицията, която се застъпва, позицията, която ние сме представили в Народното събрание, защото ние бяхме длъжни да го направим, Висшия адвокатски съвет е орган, длъжен по закон да прави законодателни инициативи. И ние го направихме. Знаете, излезе решението на сесия януари месец и трябваше да бъде преодоляно несъответствието на нашата правна уредба с правото на Европейския съюз. Добре. Да не се оказваме в ситуация обаче, където органа да казва... Ние сме съгласни с тези промени, а пък адвокатите и страната да не са съгласни. Нека да отговоря, защото все пак да кажа какво се случи. Аз ще ви върна думата, просто се опитвам някакси да прехвърля въпроса и към другия събеседник, но завършете. Значи тези промени, които са вкарани в Народното събрание, така, са обсъдени на Общото събрание на адвокатите. Приети са точно тези промени, които са направени. След това са правени две обсъждания на две кръгли маси. Едната в Народното събрание, другата в Центъра за обучение на адвокати, в което са участвали и политици, и съдии, и адвокати. Те не са хлумка на ръководството, те са подкрепени от абсолютно всички адвокатски колеги. 27 на брой. Няма нито една колегия, която да не подкрепя промените. Добре. Това е. Господин Желязков. Има колеги адвокати, които имат различно виждане,
има различни виждания, но не въпросът е за адвокатурата. Важният въпрос всъщност е за обществото. Дали обществото има интерес от приемането на този законопроект или не? Това е по-големия въпрос. Това е основен аргумент. Вчера водих такъв разговор с политици от кулуарите, конкретно с Георги Георгиев от ГЕРБ СДС. Това има основния аргумент. Това, което вие казвате. Значението за обществото, те подкрепят изменението. Представителите на обществото не са изразили ясно мнение за подкрепа на този закон. Напротив, има съвсем различни мнения, които се позовават както на решението на Съда на Европейския съюз, така и на дългата правна традиция в България. Ще ви помоля... И не на последно, а може би на най-важно място, на финансовия интерес на страните по делата. Добре, ще ви помоля абсолютно простичко и разбираемо да обясним за какво става въпрос на нашите зрители. Защо вие, например, не сте в подкрепа на част от текстовете, като промени в закона? Да, частта, която касае особения представител и неговото възнаграждение, защото вижте, вие имате да вземате пари от някого. Чудесно. Решавате, пример, че давате. Ще го съдите. Така. Наймате си адвокат, заплащате му хонорар. Така. И за да тръгне делото, адвокатският съвет трябва да определи някой адвокат, в случай, че ответната страна не бъде открита, който адвокат да бъде определен за особен представител и той да защитава интересите на вашия противник, а вие да му платите, и не само да му платите, а да му платите това, което адвокатският съвет е определил. Тоест да платите на своя адвокат, и на другия адвокат. Защо? Това не звучи справедливо, между другото. Не, това не знам дали звучи справедливо. Аз се търся пари от ответника, пък на всичкото отгоре не ги получаваме, ще му плати адвокатски разноски. Сега ще ви обясня. В нормалната държава, в нормалния свят, тези разноски се поемат от държавата. Има бюджети в цяла Европа, държавите имат по 400-500 милиона евро, с които покриват правната защита на страна, която отсъства. Обаче в България не е така. Това не го е измислила адвокатурата, това е от 130 години, откакто съществува процес. Наистина ли е така, извинявайте? Така е. Това е положението. 130 години от първия закон за гражданското производство. Сега ще работа. Ви обясна, че да. Не е странно. Защото ако си спечелиш делото така. Като ищец, разноските, които си дал за другата страна, ти ги присъждат и ти ги връщат. Сега, за кой това... ми ги връща? Държавата? Не. Не. Насрещната страна, която е загубила делото. Ако затова, има средства като... обаче. Момент само. Когато си тръгнал да съдиш някой, трябва да си убеден, че си прав. Нали така? Иначе неоснователно си предизвикал правен спор. Претендираш нещо, което, за което не си добре. Прав. Сега, аз казвам как е в нормалния свят. В България аз съм корпоративен адвокат. Нали? И моите клиенти най-често са принудени да внасят тези разноски. За ответната страна, която не е намерена. Коя е страната, която не е намерена? Ами хората, които са заминали в чужбина, я като гастарбайтери, я за да се препитават по някакъв друг начин. Тези хора най-често не са намерени на адрес. Ако те нямат защита чрез адвокат, означава да загубят делото изначално. И спора в момента е следния. Кой да определя особения представител и кой да му определя възнаграждението? Вие можете ли да допуснете, че това трябва да е съда? Съда и е съдни. И сега не е ли било така? Не е така. И сега не е така, просто само се приказват едни неща, които не са верни. Кой е определял до сега служебните защитници? Естествено, че адвокатските съвети. Винаги е било така и така е в цяла Европа. Въпросът е кой им плаща, не кой ги определя. Не може да определя съда, кой да бъде адвоката на една от страните, защото като съда определи кой да е адвокат на една от страните, предопределя делото. Значи, тук искате да кажете, че и президентът се е объркал в цялата схема. Искам да кажа, защото в мотива президент... на президента, извинявайте, пише следното. Не следва да се отстъпва от отговорността на съда да назначава особен представител и да определя неговото възнаграждение като част от гаранциите на правото на справедлив съдебен процес в разумен срок. Значи, президентът се е объркал, точно че съда така. Назначава служебните защитници. Защото в закона за адвокатурата изрично е посочено, че при липса на договор възнаграждението се определя от адвокатския съвет. Особеният представител няма договор с клиента, защото той клиента го няма, този, който го защитава. Искам да кажа, че това е едно голямо говорене, от което няма резултат. Мога да ви кажа какъв ще е резултат. Всички съдилища са затлачени от неназначени особени представители от януари до сега. Защо? Защото съда след 25 януари реши, че един адвокат може да защитава клиент, който отсъства за 100 лева. Това е цялата работа. Е как добре. Да намерим адвокат за 100 лева да защитава отсъстващ? Но всъщност основният проблем е в това, че ако този законопроект мине,
ще излезе, че законът ви задължава на кого човек определен от друга институция, адвокатските съвети, на кого и колко да платите. Вие, за да работи той срещу вашия интерес. Ето това не приемат българските предприемачи, безумно, които представлявам. Ако е така, аз сега бърках, само господин Желязков, искам да кажете дали и вие сте на това мнение, защото се оказва в разговора с адвокат Гигова, че всъщност и президента е объркан в ситуацията, след като това не е вярно като това, мотив. Това, което казваме, е абсолютно ясно и абсолютно доводи. Вярно. Кое? Да платите на определен не от ваш човек, избран не от вас. Не, кой ми кажете, назначаваше до сега служебните защитници и кой му определяше възнаграждението? Определяше ги адвокатския съвет, винаги. А възнаграждението можеше да бъде коригирано от съда. Сега, мога ли аз да обясна? Значи, да. Това е много сложно за разбиване, защото отсъстващо лице означава, което го няма. Тук, физически го няма. И вместо него се назначава адвокат, който да му защитава правата. Защото ако на вас ви залепят на вратата едно съобщение, че дължите 10 000 лева, така. Докато сте на мое, да. И вие не знаете, че имате дело, единственият начин да ви бъдат защитени правата е да ви назначат адвокат, който да ги защитава, защото вие не знаете. Да. Мога да ви съдят 5 години и вие да не разберете. Защото има такива казуси, които сме отразявали. Естествено, има страшно много казуси. Та този адвокат трябва да защити вашите права. Сега бизнеса в лицето на индустриалния капитал, аз го разбирам. Защото те не искат да внасят разноски за водене на процес. Защото... Ами, той аз да съм и като прекомерни физика, разноски. Аз така, смятам, че не е редно да плащам, естествено. За да си взема парите. Ама това, че има отсъствие на държава, не е виновна адвокатурата. Няма как да е виновна тя. Нашата позиция е проста. Адвокатският съвет, след като определя представителя, трябва да му определи възнаграждението. И ще ви кажа защо. Съдията е арбитър. Той не може да определя възнаграждението, нито може да казва кой да е адвокат на една от двете страни, нито може да му определя възнаграждението. Добре. За това и до ден днешен е финал, така. Господин Желязко, вижте, да ви чуем какво се и получава. Вас. Това решение на Съда на Европейския съюз от края на януари тази година казва, че наредбата за минималните адвокатски възнаграждения не съответства на правото на Европейския съюз, защото нарушава правилата на конкуренцията. Следователно, тя не следва да се прилага. А какво казва законопроекта? Казва, ние ще прилагаме още 6 месеца. Е, въпросът е, готови ли са тези, които искат в този си вид и в тази част законопроекта да мине, да платят щетата, която ще бъде нанесена на държавата при една последваща процедура? Това е. На финала сме на нашия разговор. Искам да завършим така, защото този същия въпрос го задавах вчера и на политиците, които трябваше пък да се изкажат дали да отхвърлят или да приемат, да уважат ветото на президента. И той се базира на цитат от ветото на президента. Застрашени ли са наистина гаранциите на справедливия процес и правото, господин Желязков? В голяма степен да. Защото след като вие не можете да изберете човека на когото да платите, то вие сте лишен от свободен избор. Тогава, имей си хас и щеца да определя адвоката на ответника. Правото и на двете страни на справедлив процес се нарушава. А това няма как да бъде допускано. Извинявайте, no, вие искате ли да бъдете защитавани от адвокат? Ако случайно се окажете в състояние да се води дело срещу вас, без да знаете, от адвокат, който е определен от ищеца или определен от съда, мисля, че няма да искате. Защото ще искате правата ви да бъдат защитени. Което значи, помислете, че искате вие да си го изберете. Ама то не е ли същата логика, обратната, абсолютно със същата сила и към адвокатските съвети, които ще излучват тези защитници? Не. Защото адвоката е независим огън. Адвокатурата, казвам, не е сдружение с нестопанска цел. Органите на адвокатурата са институция. Не може друг, освен тези органи, да определя адвокат. Защото адвокат се определя с оглед специализация, защото ако се развеждате, не ви трябва наказателен адвокат и обратно. Да. Значи, органите на адвокатурата са институции в цял свят. Особените представители се назначават от органите на адвокатурата. Въпросът е, че в момента се поставя въпроса за разноските на ищеца. Разноските на ищеца са проблем на държавата, не на адвокатурата. Да, но ние да озрее държавата до този момент, защото да ви кажа, че аз се шокирах по отношение на това, че трябва да платя на защитника на трябва да платите, трябва да платите на един да ви защитава и на един да работи срещу вас. Не му плащате на него. Вие внасяте разноски по делото по сметка на съда.
Вие нямате договорка с адвоката и Мейси Хас да имате. Значи мога да се разберете. Но аз му плащам на не, да, не му плащате защитника. Вие. Вие плащате разноските на съда. Съда, след като внесете разноските и приключи и делото... И ако спечеля делото, тогава ми се връща. И то, ако има от какво да ви се върнат. Обаче, ако, не, ако няма имущество, няма ви се върне права, нищо. Няма да ви ще се сте върнат. Платили на двете страни. А ако няма имущество... А ако няма имущество, ответника... е друга тема. Защото то, ако няма имущество, няма да си дори сте спечели делото, няма как да си съберете. Камо ли пък за разноските, нали? Добре, ще проследим и днес как ще премина дискусията не, в пленарната зала. Няма как да бъде преодоляно, то е ясно, след като всички се въздържаха вчера, но това е много хубаво, защото си продължим по старому. Господин Желязков не е съгласен, че е много хубаво. Ще видим дали разума ще наделее или други политически съображения, например. Политически съображения говори се активно и за лобиране също така по темата. Това говоря вчера в разговорите ми в кулоарите, беше изразена и такава позиция. Вижте сега, но нямаме ако говорим за лоби за защита правата на гражданите, които имат нужда от нормална защита, а не от формална защита, защото един адвокат за 200 лева благодаря няма ви да ви свърши работа за 1 милион лева. Благодаря ви за това участие. Надявам се, че успяхме, уважаеми зрители, да ви представим двете така гледни точки по отношение на тези текстове.